В средата на юли тази година във Върховна административна прокуратура е образувана преписка по информация в медиите, касаеща строителство на хотел на първа линия над плаж Бутамята в село Синеморец. В публикацията се споменава, че построеният хотел е незаконен, тъй като на мястото е одобрен строеж на три вили, а вместо това се изгражда луксозна огромна сграда. Въз основа на тази информация и засягането на обществен интерес, Върховна административна прокуратура сезира министъра на околната среда и водите и началника на ДНСК за извършване на проверка за законност на строителството на хотел в местността Поляните в Синеморец. Инспекцията е установила, че при издаването на разрешението за строеж липсва изискващият се административен акт за изграждане на хотел в защитена зона от екологичната мрежа Натура 2000, защитена зона Странджа. Констатирано е, че така изпълнен строежът е в нарушение на разпоредбите на Закона за устройство на територията, което е довело до образуване на административно производство за спиране на строителството. С заповед на РДНСК Бургас са спрени всички видове строително-монтажни работи на обекта, наредено е прекъсването на ел-захранването и е забранен достъпът до строежа, считано от 26 август.